Здравейте хора, аз съм Димитър и ние ще ви покажа клип на Hero Zero. Както виждате, да. Сам да заредим. Чекано. И да. Hero Zero. И ето мене в Hero Zero. Имам тук нещо. Една поничка. Че лаги. Нищо. Да. Да е така. Ние с моята приятелка няма нищо. Кое неща дадам? Този клип няма да е много голям, защото нямам възможност да направя много голям. Да и не мога да снимам точно днес. Днес. И затова ми е много гадно. Не знам що. Не знам що го продадох. Виждате колко е часа. Малко раничко. Тоест пък маймунския. Аз прочетах. Това е тъсно. Аз съм способния ли? Как може бе? И ще спа клипа на пауза, докато я бия. Или загубя. И да, здравейте! Преди малко затворих клипа. И я бих. Може бих. Тук ще събора всичко ли. Кафето се. 6 левел. 6 левел. 6 левел. 6 левел. 6 левел. Тъпа. Ще го бия. И ще го спра на паза, като го бия. И да, здравейте. Преди малко спра клипа и го бих. Знаете ли, много съм добър. Да, аз съм много добър. Какво знаете вие, момчета? Магазин. Трака. Да не почвам да пея. То не също е. И да, това ще е за този клип. Чакай да си прочета песмата. Че има много хубава песма. Георги, здравей. Здрасти, маймун. Ако ми писал плаче ти.
всички за един буст. Мерси. Окей. Масока. И да. Това ще е за този клип. Абонирайте се. Харесайте клипа. И не знам защо, когато правя клипове и като казвам, че да пишете коментари, буквално казвам да пишете коментари, а не да изгледате клипа и да го минавате, а на другите да ги пишете. И да не ви харесва този клип, абонирайте се. Да, не ме слушате. Аз ми скукал. Да, и това ще е за този клип, абонирайте се, харесайте, и чао. Чао.